Както косата ми синя. Синьо. Освежаващо е. Братенце, я да видим кой цвят така ти харесва интуитивно. Избери си един вкус. Както косата ми синя. Синьо. Това е синя спирулина, това е изключително полезно. За камбуча чува ли си някога? Не, изобщо. Идеята на камбучата всъщност е много полезна алтернатива. Това също е едно от най-полезните неща, които могат да си купиш да пиеш на пазара от магазина. Идеята е да не пиеме кофти отрови, а да пиеме нещо, което е супер вкусно и супер полезно, така че давай пробай го да видим дали ще ти хареса. Има вкус на сок от бъс или нещо такова. Добре. А първо как го усещаш в устната кухина? Освежаващо ли е? Да, освежаващо е. Значи интересно за камбучата, брат, е, че всъщност това е жива напитка. Ти какво си представяш, като чуеш жива напитка? Не знам, вътре с някакви вещества, които са живи. В камбучата има много пробиотици. Между другото, камбучата на Гъто би дори е сертифицирана. И идеята всъщност е, че това е гъбена култура, която тя живее във вода. И всъщност тя се храни с плодовете, които се слагат вътре и се газира естествено на базата на това какви плодове е консумирала камбучата. И съответно това го прави много полезно за стомашната флора и като цяло за организма.